също така да каже, че победата при Лозенград сякаш подценява на сравнение с тази при Одринка. Но всъщност Лозенградското укрепление е значително по-модерно от Одринското. И тук е мястото да спомена думите на фелдмаршал фон дер Голтz, които виждате. Той заявява, че тази крепост, която той самият е проектирал, може да бъде превзета едва след 6-месечна обсада, и то само от пруската армия, която към този момент е била най-сериозната военна сила не само на континента, може би и в света. След превземането на Лозенград, българската армия атакува линията Руле-Бургас – Монар-Хисар, където са най-ожесточените и кръвопролитни битки по време на цялата Първа Балканска война, а може би и през Втората. Както казах, след светкавичната победа при Лозенград, Трета армия под командването на генерал Димитриев, подпомогната от Първа армия на генерал Путинчев, получават двудневна почивка, което се оказва изключително голяма стратегическа грешка, защото това дава възможност на панически бягащите или отстъпващи турци да се прегрупират на фронта на линията Руле-Бургас – Монар-Хисар, към която предвиждат и всичките си подкрепления. Нашата армия достига тези позиции на 28 октомври и се готви за нападение. Първият удар на българите е отблъснат от турците и те преминават в контранастъпление. На този ден става ясно, че на линията Руле-Бургас – Монар-Хисар се води генералното сражение между българската и турската армия. Сражение, което може би ще реши изхода на войната. 6 дни и 6 нощи продължават битките по тази линия. Те са изключително жестоки и кръвопролитни. На 2 ноември турската отбранителна линия е пропукана на няколко места и рухва. Така турците са принудени да бягат панически и предават една след друга позициите си при Руле-Бургас, Монар-Хисар, Павловски, Странджа и прочие. По численост те продължават да ни превъзхождат, но също така и по жертви. Междувременно пороен дъжд спира атаката на българите, преследването на българите, и те не успяват да застигнат бягащата турска армия. Между 3 и 7 ноември турците успяват да се оттеглят заедно с подкрепленията си и достигат своята последна укрепителна позиция преди Цариград, а именно Чаталджинската позиция. Трябва да се спомене важността на тази битка, защото само за кратко време от началото на войната българската армия успява да достигне почти до сърцето на Турската империя, а именно до нейната столица. И така, пред Чаталджинската позиция, нашата армия заплашва Османската империя от инвазия в сърцето, именно в нейната столица. Сега Иля ще ви разкаже за битката на Чаталджа. Преди да след постъплението към Чаталджа, Турция обръща телеграма към цар Фердинанд за примирие. Царят отвърля телеграмата и тя не е предадена на съюзниците, които настоява атака. Генерал Савов и генерал Фичев доказват, че не са готови, тъй като липсва подвоз на храни и муниции. Въпреки това Фердинанд, въодушевен от бляскавите победи, като че е загубил преценката си, нарежда атака на чаталджанската позиция. Турците нямат друга алтернатива, освен да удържат тази атака. За тях е Цариград. Първите български части достигат чаталджанската позиция на 12 ноември и веднага започват подготовка за атаката. Настъплението по целия фронт е рано сутринта на 17 ноември 1912 година. Първоначално утрената мъгла е подпомагала предвиждането на нашите войски, но след като мъглата се е вдигнала, те са били подложени на обстрел. По-голямата част от войската ни е принудена да спре настъплението. Една дивизия с големи трудности успява да заземе укреплението от Уктабия. Късно вечерта на левия български фланг Ямболския пехотен полк зазема едно укрепление. Българско командване така да разбира за този успех и на следващата сутрин укреплението е атакувано както от българските войски, така и от османските.
около обед на следващия ден полкът се оттегля с големи загуби. На 18 ноември през целия ден османските сили контратакуват по целия фронт. Българските части претърпяват тежки загуби и командването нарежда отстъпление. Това сражение е първото, в което българската армия е победена пред турската и е принудена да отстъпи. Положението изключва възможността за включване на бърз и изгоден за България мир. Претърпени са сериозни загуби, жертвите възлизат на 1400. 1400 също са безследно изчезналите и около 13 000 има ранени. И други 1600 души загубили живота си от епидемията от холера, която е възникнала по време на битката. Вече понесли големи загуби от българска страна. Войските от българските войски се твърдява османската политика и е подписан 2 седмици след самата битка договор, който не трае по-дълго от 2 месеца. Той е договор за примирие. Боевете продължават до април 1913 година в тази област, но с прекъсвания. Атаката при Чаталджа е изключително прибързана и необмислена. Българското командване, което в този момент се ръководи от плана си да навлезе в Цариград, е замъглено мисленето му. Не само численото превъзходство на противника, но и лошите позиции на българските войски не позволяват успеха на тази акция. Още преди началото великите сили заявяват, че няма да допуснат българските войски да завземат Цариград. Да. На войната през това време активно се включва и българският военен флот, който с такта на торпедоносеца Дръзки успява да извади от строя бронирания крайца на турския флот и по този начин да прекъсне транспортната връзка Констанца-Цариград. За първ път във военни действия се включва и авиацията. Това е самолетът, с който е извършена първата бомбардировка в света. Поручите Радул Милков и Продан Трачев извършват разузнавателни полети на Одрин, след което го бомбардират. На 24 ноември започват преговори за примирие. Преговорите са подписани 2 дни. По-късно на Турция се поставят исканията да отстъпи Одрин, Шкодра, Яниня, Драч и Дебър и да дигне блокадата на морския бряг. Постига се съгласие тези въпроси да бъдат обсъдени на мирна конференция в Лондон. Конференцията се открива на 28 декември. В Лондон България иска старите граници с Анстефаните и границата с Турция по линията Мидия-Родостол, както и съюзниците искат европейската част на Турция, Егейските острови, остров Крит и участие от определена граница на Албания. Империята първоначално е склонна да даде само автономия на Македония, а Крит на великите сили. По-късно се съгласява да даде автономия и на Албания и да направи отстъпки на България в Тракия. На 9 януари 1913 г. Висшия съвет на Турция решава да се примири с окончателните условия на договора, но на 10 януари същата година малотурците извършват държавен преврат и на 16 януари изтеглят своите представители от Лондон. Държавният преврат е съпроводен с множество убийства на предишни турски лидери, които са водили умерена политика, докато малотурците покарват нова линия на радикализъм сред османското общество. Така, новият министър-председател на Турция е решен да направи съкрушителен удар на българите, като пробие фронта на Чаталджа и това му даде възможност да прехвърли нови турски сили от Мала Азия и така да обърне хода на войната в своя полза. Същевременно блокадата при Одрин продължава. Тази блокада е започнала още от ноември месец на изминалата година, но този път нашето командване е решено да превземе крепостта.
Пропуснах да кажа, че атаката на Чаталджа е неуспешна и турците не успяват да осъществят своите планове. Одринската крепост е една от най-добре укрепените турски крепости, изградени от немски инженери, с множество фортове, ровове, картечни площадки и прочее. Планът на нашето командване предвиждал настъплението да започне с разсичащ артилериен удар по посока между главните фортове, а именно Айджилово и Айваз Баба. На 11 март, към 1:30 на обяд, артилерийният огън по посока на главния удар е открит. Към 19 часа вечерта огънят е спрян и българската армия преминава в нападение. До сутринта на следващия ден предната турска позиция е овладяна, а на 12 март продължава артилерийния удар по главни турски позиции. На 13 март същия ден армията предприема атака и след полунощ успява да превземе главните фортове на укрепителната линия, именно Айджилово и Айваз Баба. В продължителните български навези успяват да впаднат и другите турски отбранителни части по отбранителната линия на фортовото укрепление. Така турците са принудени да се изтеглят към центъра на града, но биват преследвани по петите от българите. Притиснат от всички страни, Шукри Паша, главнокомандващ на турската армия на Одринската крепост, развява бял флаг. Над символа на Одрин, Султан Селим Джамия, се издига българският трибагник. Шукри Паша предава своята бойна сабя на българският генерал Никола Иванов с думите, цитирам: "Уверих се, че за българите няма непревземаема крепост. Щастлив съм, че се предавам на герои." Новината за превземането на Одрин за броени часове се разчува из целия свят. Дори всички европейски вестници пишат за непобедимата българска бойна машина. Битката при Одрин е най-грандиозният успех на българите през Първата Балканска война и решава изходът на войната. Но битката при Одрин може да бъде погледната и по малко по-различен ъгъл. Ако се върнем назад във времето, ще видим, че когато турците започват своята инвазия на Балканите, а и не само и в Европа, те правят своята първа столица именно Одрин. А ако се върнем още по-назад, ще видим, че през 1205 година нашият цар Калоян именно в Одрин разбива рицарите кръстоносци. Тоест, в Одрин застават не само две армии, а там се сблъскват и две традиции. И в тази битка българите наделяват. Междувременно са превзети крепостите Шкодра, а гърците купуват Янина. Суматохата българските войски пред Чаталджа успяват да завземат тази позиция. Интересен е фактът, че на българите там е заповядано само да предприемат демонстрационна атака, но те не разбрали и пробиват укрепленията на турците. След поредния погром на турците, правителството им иска бързо примирие и започване на преговори. Женеща победи на бойното поле, България е принудена да изтърпи едно дипломатическо унижение, а именно да даде силистра на Румъния. Това става под натискът на Русия и Австро-Унгария, които искат да насочат румънските апетити към България и по този начин да отклонят вниманието й от Трансилвания и Бесарабия, които те искат да анексират. Равносметката след края на Първата Балканска война е следната. Турция е принудена да подпише Лондонския мирен договор, с който само може според който всички земи на Турция в Европа отвъд линията в червено, а именно линията Мидиенос, се преотстъпват на съюзниците. Именно тук ще бъде сериозен проблем за тях, тъй като ще трябва да, съответно България, Сърбия, Гърция и Черна гора ще трябва да си поделят тези територии. Неприятното за българите е, че макар и те да имат несъмнено най-голям принос за тази победа, Константин вече спомена за огромния брой български бойци, които са мобилизирани, за жертвите, които са 84 000, при положение, че общата численост на жертвите от останалите съюзници са едва 57 000. Въпреки този несъмнен принос на България, по-голямата част от
географската област Македония, най-вече заради която България влиза в тази война, остава окупирана от Сърбия и Гърция. Нещо повече, тези две страни непосредствено след подписването на Лондонския мирен договор сключват тайна спогодба, насочена срещу България и нейните интереси в Македония. Сръбските войски, навлизайки в Македония, са посредници като освободители от българското население. Активно са подпомогнати от четите на Моро, действащи в стила на османските сили. Въпреки това, сърбите, още в първите дни на своето навлизане в тази територия, започват една асимилационна политика, целяща да изкорени напълно българското самосъзнание на населението там. Всички български училища, български църковни общини биват разтурени, заменени от сръбски, назначават се сръбски управители в всички по-големи градове. Интелигенцията и духовенството са подложени на ужасяващ терор, като са принуждавани да се признават за сърби, а всеки, който се осмелява да се противопостави с думи или действия на тези акции на сърбите, бива жестоко смазан. Сръбският терор стига до абсурдности. Така, например, са документирани случаи, при които българи са убивани само защото дигат на здравица в чест на победите на българската армия, само защото поздравяват с добър дан, т.е. с добър ден, а не с добър дан, както е според сръбската книжовна норма.